Повече от всякога стопаните искат култури, които растат бързо, изискват по-малко енергия, имат по-малко въздействие върху околната среда и осигуряват по-високи добиви. Затова целта на NewSeed е да осигури устойчиви култури, от които бизнесът ви отчита осезаема разлика, а също и регионът ви и планетата. Разкриваме големи възможности за стопаните в България. Разбираме, че в този променящ се свят високите добиви са само началото. Ето защо ние отидохме отвъд добивите, за да разработваме лесни за отглеждане адаптивни култури, които предоставят големи възможности на фермата ви. Ние сме големи в иновациите. Елитните ни хибриди са разработени с гени от целия свят и са в основата на всичко, което правим. Използваме тези гени, за да създаваме хибридите на NewSeed, които се тестват всеки ден. След това европейският ни екип внимателно подбира тези, които ще са най-ефикасни във вашия регион и работят с тестови полета на място, за да установят колко голяма ще е ефективността за вас. Ето защо продуктовата ни гама включва уникални, много ранни слънчогледови хибриди, които намаляват риска ви, защото осигуряват голяма гъвкавост в периодите на отглеждане, последващите култури и пазарите. Затова представяме устойчиви на суша хибриди сорго, с които ще можете да отговорите на промените в климата във вашия регион с голямото предимство от повече сигурност за вас и бизнеса ви. За тази цел разработихме новите си хибриди Карината, отглеждани за биодизел, фураж и покривни култури. Те предлагат на стопаните голяма възвръщаемост без отрицателни последствия за съществуващата ротация на културите. Именно за това опитните ни екипи полагат усилия да увеличат съдържанието на протеин в маслодайните ни култури и да отговорят на голямото търсене на растителни протеини. Очаква ни голямо бъдеще в България. Мисията ни е да използваме задълбочения си опит, за да работим в партньорство с дистрибутори, кооперативи, преработватели и най-вече с вас, стопаните, за да осигурим хибриди с голяма ефективност, които идеално отговарят на нуждите на стопанството и бизнеса ви. Заедно ни очаква голямо бъдеще. Научете повече на newseed.com/bg.